Къде бе, човек? Къде си ме блокирал? Че вече няколко пъти го казваш това нещо, тук преди известно време. 2 пъти го каза, сега е трети път. Забележи колко съм внимателна, когато слушам, да знаеш. От всичките ти 218 абоната, не знам кой те слуша, кой те гледа, защото като гледам ти се хвалиш с някакви много гледания, не знам как се отчита, как работи там отчитането, но това, което всички виждаме, сега примерно на това видео 2 показвания. Това е. 2 показвания, обаче това не се знае дали цялото видео е изгледано или са изслушани само 10 секунди. Нали? Така, това е друга тема. Понеже спомена пак, това е за трети път, казваш, че си ме блокирал, понеже казваш, аз не блокирам, защо не пишете тук, защо не пишете? Аз страхвай да не блокирам. И после каза, аз там само една нещастна женица там, така много години я търпях и накрая блокирах. Добре ви обясни къде си ме блокирал. Много странно къде си ме блокирал, след като колко и тук тези дни ти писах под видеото там, 3 коментара имаш, ти бях пуснала. И ти бях пуснала едно видео във връзка с тези там убитите, уж убитите. Едно видео, в което се вижда колко време свират ушче полицейските коли, уния двамата се стрелят, то половин час се стрелят, а се чуват сирените, никаква полиция не идва до тях. Както и да е. Всички тези неща ти ги пуснах, гледам ти видеята от същия този профил, не от друг, аз имам още 2, ако е за въпрос. Не се притеснявай да ме блокираш, то кога искам, аз пак ще гледам. Твоите простоти край нямат. Точно това, което говориш за Енчо, как те блокирал, защото там ти вече наистина прекаляваш. Да, ти прекаляваш и почваш, вадиш от неговите приятели, търсиш в приятели, влизаш в личните им пространства, да ги дразниш в месенджери, хора, които ти въобще не познаваш. Там е друга история. Не мисли, че тия хора не му казват на Енчо. Разбираш ли? Не мисли. Ти кого вече не атакува? Дори една от Енчовите приятели, Гарвалова, ти беше в приятели в Фейсбук. Само, че сега от 6 човека, които имаш, после останаха 5, 4, 3, сега нямаш нито един. Да, Гарвалова, Енчовите приятели, тя беше много активна там по видеята, по чатовете и не я вкара в приятели. Омагиоса е, само че после тя си изчезна.